Главният архитект на район Триадица Иван Шишков подава оставка заради случая с незаконния кабел, причинил смъртта на 16-годишно момче. Тази бележка е била издадена и подписана в период, когато главният архитект на общината, който заема тази длъжност от 2008 година до сега, не е бил на работа. 140 000 ученици от 5, 10 и 11 клас тръгнаха днес присъствено на училище. Други 170 000 от 7, 8 и 12 клас обаче се връщат към дистанционното обучение. Огромен теч на лични данни предизвика скандал в Литва. Информацията изтекла чрез система за споделени автомобили. Сред засегнатите има дори министри. Добър ден, това са обедните новини по света и у нас. Главният архитект на район Триадица подава оставка заради инцидента с убитото от ток момче. Днес сутринта кметът на района е разговарял с Иван Шишков и той е заявил, че ще напусне с цел максимално изясняване на ситуацията, което според него е чисто човешка и морална постъпка. Той отрича да е подписал въпросната бележка, която вчера кметът на София посочи като една от причините за трагичния инцидент. Още подробности за позицията на район Триадица сега ще научим от репортера ни Карина Караньотова. Добър ден! Да, добър ден. Точно така. Район Триадица отговориха на вчерашните обвинения на кмета на София Йорданка Фандъкова с оставка на главния архитект на района Иван Шишков и с обещание за максимално съдействие на следствието, защото искат да се намерят виновните. По думите на районния кмет Димитър Божилов, Триадица е отговорила на писмата, споменати вчера от столичната община, с едно единствено нещо – работа на терен. Писмото съдържа списък с 23 обекта, обясни той, на територията на район Триадица. От тях 11 дори не са били налични към момента на проверките, а останалите 6 не са с точни координати, обясниха те. Търговските обекти, пред които се намираме и които в момента са обект на общественото внимание, обаче не фигурират в този списък, каза той. От столичната община обаче буквално преди минути отговориха, че те са били издадени две писма от главния архитект и тези обекти не са фигурирали само във второто писмо, защото то е било вече с разрешителни издадени от главния архитект. Вчера кметът Фандъкова каза, че има нарушения в поставането и експлоатацията на всички обекти тук, които се намират на тротуара пред болница Свети Иван Рилски. Днес кмета на Триадица обаче поясни, че общо става дума за 5 обекта. Виждате, тук зад гърбът ми са 3 обекта и ето тук още два, зад които два е и кабелът, който предизвика трагичния инцидент. Обясниха, че два от обектите са одобрени. Един е точно по схемата, която е предложена от главния архитект. Един е напълно незаконен на колела, този шарения, който се вижда. А пък два плащат наем към болницата. По думите на Фандъкова, договорът на павилиона с ЧЕС е сключен на базата на хвърчаща бележка от 2011 година. Чуйте какво отговори Димитър Божилов. Тази бележка е била издадена и подписана в период, когато главният архитект на общината, който заема тази длъжност от 2008 година до сега, не е бил на работа. Кой е подписал? Каква е връзката? И каква е съпричастността на този документ към този фатален инцидент, който потресе цялата страна, ще констатират разследващите органи. Но въпреки това, днес сутринта, аз разговарях с главния архитект на район Триадица, който заяви, че ще напусне района с цел максимално изясняване на фактите и обстоятелствата, свързани с този инцидент. Тези обекти са разположени там още 90-те години на миналия век и са си седяли там непокътнати. Причините защо са седяли там, те първо ще трябва да се разяснят.
Не е рядко собствениците на тези павилиони са неизвестни. Дори и когато са известни, те се крият, не могат да бъдат уведомени. Живеем в правова държава. И още нещо. Божилов не отрича, че в последните седмици шахтата няколко пъти е била отварена, но той не знае каква работа е извършвала в нея, защото булеварда е основна артерия и не се поддържа от район Триадица. Това е за сега от нас. Карина Караниотова, благодаря ти. Виновните за случая с загиналото оттоков удар момче няма да се разминат с глоби. Това заяви в студиото на Денят започва адвокат Людмил Рангелов. Според него вина може да се търси и на няколко души. Но този род престъпления са трудни за разследване. Това е силно преувеличено да се нарече една служебна бележка с изходящ номер, с печат и подпис на длъжностно лице. Не може да се приравнява на билет за баня. Това е официален документ по смисъла на закона, на наказателния кодекс. Ако върнем времето назад към толкова широко коментирания фонтан на площад Славейков, тогава наказанието беше до 5 години лишаване от свобода. Сега самият текст на закона от 1 до 6 години не позволява вече глоби. За да бъде увеличен темпът на вакцинация, ще бъде даден старт на четвъртата фаза. Това са хората над 65 години и тези с хронични заболявания. Това бъде здравният министър на редовния брифинг на Националния оперативен щаб. Ще продължи и разхлабването на мерките, въпреки някои тревожни тенденции. Готови са и указанията към личните лекари, за които те настояваха. Още акценти сега от брифинга от Майя Димитрова. Добър ден! Здравейте! Към момента няма рязко експоненциално нарастване на случаите и това позволява да не се променя плана за отхлабване на мерките. Тенденцията към увеличение и на смъртността, и на заболеваемостта обаче все пак е факт. За пореден ден имаме над 1000 случая за денонощие. Препоръките към общо практикуващите лекари за прилагане на ваксините са готови и разпоратени. Тази сутрин много от тях обаче все още не са се запознали с тях в дълбочина. Здравният протокол за изборите също е готов и ще бъде разпространен до края на деня. Миналата седмица той беше представен пред Централната избирателна комисия, но повече акценти в репортажа на Алеша Шаламанов. За една седмица заболеваемостта у нас се увеличила с 24%. Намираме се в нивата на около 22 октомври миналата година. Но прави впечатление, че кривата все още не е толкова остра, т.е. няма все още експоненциално нарастване на случаите. Ние не сме изненадани, че има увеличаване на случаите. Ние го очаквахме. Но има граници, които сме си поставили и ако те бъдат прекрачени, аз ви отговорих, започваме с затягането от последните разхлабени мерки. У нас все още няма бразилска и южноафриканска мутация на коронавирусът. Британският вариант обаче се разпространява в Кюстендилска област. Неговото разпространение е сравнително бавно, то няма как да бъде спряно, така или иначе то ще се разпространи на други места в страната. Здравните власти отчитат, част от заявилите желание да се вакцинират не се явяват за имунизация. Ние правим, примерно, една заявка да вакцинираме днеска 500 човека. От тези 500 човека идват реално 30%. Това се оказва един голям проблем, не само за нас, а и за мотивацията и за темпа на вакцинация. Този проблем е решим. Не е нормално и не е човешки да има хора, които чакат да бъдат вакцинирани и в същото време ние да не ги вакцинираме, защото очакваме някой да дойде, а той да не идва. От Националния вакцинационен щаб предлагат паралелно с втора и трета фаза да стартира и четвърта. В нея попадат хронично болни хора над 65 години. Здравното министерство изпрати указания към личните лекари за имунизация на рисковите групи от населението. 1246 са новите случаи за последното денонощие при направени 11545 проби. Процентът на положителните тестове отново е над 10,79. Излекуваните са 564, починалите 41. Положителните PCR тестове за изминалото денонощие са 770, антигенните положителни проби са 476. Поставените дози ваксина за последните 24 часа са 4582.
Благодаря ти, Мая Димитрова, с обобщена информация от брифинга на Националния оперативен щаб. Почти година след началото на пандемията от COVID-19, всеки втори българин смята, че тя е променила цялостния му начин на живот. Това показват резултатите от последното национално проучване на Alpha Research, проведено в периода 8-15 февруари сред 1007 пълнолетни граждани. 44% от анкетираните са посочили, че пандемията е променила чувствително начина им на живот. Други 37% признават, че изпитват емоционален и психологически дискомфорт заради принудително наложената изолация. 12% от участниците в проучването посочват, че са загубили работа и доходи в следствие на пандемията. 24% обаче заявяват, че за тях нищо не се е променило чувствително. Изследването констатира и какви са нагласите към вакцинирането. Едва 1,5% вече са си поставили ваксина, още почти 10% заявяват, че имат намерение да се вакцинират възможно най-скоро. 37% декларират желание да се вакцинират, но смятат да изчакат известно време. Близо 52% категорично не смятат да се вакцинират. Близо 34% от участниците в проучването одобряват поетапното връщане на учениците в училище. Още 28% се отнасят по-скоро положително към това решение. Изцяло против са малко над 6%, а други 24% не могат да преценят. 140 000 ученици от 5, 10 и 11 клас тръгнаха днес присъствено на училище. Част от учениците от тези класове, или 30 000 деца, вече учат от понеделник в малките населени места, уточни за посветил нас просветния министър Красимир Вълчев. Вкъщи се върнаха 170 000 ученици от 7, 8 и 12 клас. Някои от учениците, които днес дойдоха в клас, не са били на училище от 29 октомври. Сега от 133-то училище включваме репортера ни Елиана Димитрова. Здравей, Елиана! Здравейте от столичното 133-то средно училище. Днес тук учениците се смениха. След две седмици присъствено обучение в къщи вече са тези от 7, 8 и 12 клас, а тук на училище са 5, 10 и 11 клас. Всъщност първа смяна сутринта дойдоха 10 и 11 клас, втора смяна ще дойдат и малките петокласници. Разбира се, тук се спазват всички мерки за безопасност, но какво казаха преди малко за посвета и у нас учениците и директорът на училището, чуйте. Чувствах се идеално, защото не сме излизали почти грубо 3 месеца от октомври до сега. И по тази причина смятам, че е много по-добре тук всъщност. Защото социалната среда е ценна. Няма как. С много радост, с много настроение. Госпожо, здравейте. Госпожо, най-накрая. Така че идването в училище беше един положителен момент. Всичко, което е по изискванията, ние го спазваме. Децата с маски и в час. Задължително е проветряването, за да има въздух. Нямаме проблем в момента с поставянето на маските и в час. Има увеличение на заболеваемостта през последните седмици, каза за посвета и у нас образователният министър Красимир Вълчев. Няма как за това да не са допринесли и учениците. Но образованието и това, което си заслужава риска, смята той. Чуйте още. Не можем децата 6 месеца да ги държим на електронно обучение. Имат нужда да се върнат в училище, доколкото ситуацията позволява, доколкото е разумно, ще учат присъствено. Избрахме варианта с ротацията за по-големите ученици. Факт е, че те са малко по-рискови и малко повече допринасят за разпространението на епидемията от по-малките деца и ученици. Колкото до това, дали в училището ще успее да се върне и третата група ученици, това са децата от 6, 9 и отново 12 клас, министърът каза, че се надява това да се случи. Ситуацията се следи, но се работи в условията на непредвидимост. Това е от мен. Илиана Димитрова, благодаря ти. Бъдещето на вторите пенсии се решава в парламента, след като депутати обсъждат на второ четене промени в Кодекса за социално осигуряване. Новите текстове предвиждат въвеждането на три вида пенсионни продукти, които ще се изплащат от универсалните пенсионни фондове. Пожизнена пенсия за старост, разсрочено и еднократно изплащане на средствата по индивидуалната партида на всеки осигурен. Мнозинството отхвърли предложението на левицата да бъдат изслушани премиерът и кметът на столицата за инцидента с загиналото от токов удар 16-годишно момче. Повече подробности ще научим сега от Николай Минков. Добър ден!
Добър ден, Румене. С искри започна днешния пленарен ден по уста ГЕРБ БСП, след като от левицата поискаха в дневния ред да бъде вкарана точка, която да задължи премиера и кмета на столицата да дойдат в парламента и да дадат повече разяснение около трагичният инцидент с загиналото токов удар 16-годишно момче. Последваха две гласувания, при които предложението на БСП не беше прието. Напрежението между управляващи и опозиция продължи в разглеждането на второ четене на промените в Кодекса за социално осигуряване, след като левицата попита защо в пленарната зала не е социалният министър, за да участва по дебатите на толкова важен законопроект. От БСП предложиха непосредствено преди пенсионирането всички, които се осигуряват в универсалните пенсионни фондове, да решават да преместят своите партиди в Държавния фонд пенсии към НОИ, а впоследствие, ако пожелаят, да върнат партидите си в частните фондове. Срещу това предложение се обявиха и председателят на социалната комисия Хасан Адемов, който от ГЕРБ, и управляващите от ГЕРБ. Вижте малко повече от дебатите. Не 5 години, а по време, когато настъпва пенсионирането, тогава тези лица трябва да взимат това решение. Затова и това е нашето предложение – да защитим осигурените лица, а не пенсионно-осигурителните дружества. И аз искам да кажа, че визията на нашата парламентарна група е такава – защита на обикновените работещи, които са задължени да внасят по този пенсионен стълб. Те не избират дали да внасят, те са задължени. Аз разбирам вашата идея да бъде свръхзащитен интереса на осигурените лица, но трябва да има отделни инструменти за реализиране на тази гаранция. Трябва да има отделни гаранционни фондове. А такова нещо вие не предлагате във вашите текстове. Предлагате откъслечно, индивидуални, някакви предложения, които по никакъв начин не се вписват в философията на предложения от вносителя проект. Какво предлагате вие на практика това, което каза и доктор Адемов? До последният момент произволно осигурените лица в универсален пенсионен фонд да могат да прехвърлят осигуряването си във фонд пенсии на държавното обществено осигуряване до последният момент и без ограничение. Това звучи много добре. Много добре звучи популистки, но това е един небалансиран подход, защото непрекъснатото и произволно прехвърляне на тези средства би довело до компрометиране елементите на пенсионната система, до нарушаване на нейната стабилност. Дали ще се унаследява втората пенсия, предстои депутатите да решат в рамките на този законопроект. В дневния ред е предвидено още и обсъждане на второ четене на промени в Закона за управление на отпадъците и Закона за чистотата на въздуха. Разбира се, ако пленарният ден стигне и за това законотворчество. Благодаря ти, Николай Минков, с новините от парламента. Варненският окръжен съд остави в ареста двамата задържани по случай с откритите преди дни над 400 кг хероин на пристанище Варна-Запад. Мурат Каймакча, собственик на фирма Infinity 19, получател на пратката е турски гражданин. Съдът реши, че ако бъде освободен, има опасност да напусне страната или да повлияе на показанията на свидетели. Другият задържан, Светослав Филев, е служител на митница Русе. Той твърди, че не знаел какво има в ролките покривна изолация. Ролята му била да придвижи по-бързо документите на определени пратки. От света. В Чехия болниците отново са препълнени заради скок на заразените. Почти 80% от новите случаи са с британския вариант на COVID-19. Заради недостиг на болнични легла, вече се налага пациентите да бъдат транспортирани в други селища. Властите признаха, че действащите мерки не са ефективни. Ако разпространението на вируса не бъде овладяно, след 3 седмици ще има пик. Чехия е сред най-тежко засегнатите от коронавируса държави в Европа. Фейсбук блокира новинарското съдържание за потребителите в Австралия заради спорния медиен закон. Новинарски материали вече няма да бъдат четени или споделени от платформа в страната. Потребителите в Австралия няма да могат да споделят или да гледат австралийски или международни новинарски материали. Решението на Фейсбук доведе до блокиране и на правителствени страници, включително свързани с важна информация за COVID-19. По-късно от компанията обясниха, че тези сайтове са били блокирани по грешка. Медийният закон беше внесен в австралийския парламент през месец декември. Той предвижда технологичните компании Фейсбук и Google да плащат на австралийските медии за разпространението на техни новини.
Хакерски скандал с лични данни разтърси Литва. Информацията изтекла чрез система за споделени автомобили. Откраднати са данните на повече от 110 000 души. Данните са изтекли в хакерски форум. Изтеглени са генета, пароли, адреси и телефонни номера на клиенти на системата за споделени автомобили от 2018. Сред потерпевшите са кмета на Вилнюс и министри. Когато разбрах, че са откраднати данни на 100 000 души, не бях изненадан, че и аз съм от потерпевшите. Чувствах се защитен, защото паролата ми беше сложна. Хакерите обявиха във форума, че личните данни са били много слабо защитени. Твърдят, че са можели да изтеглят информация за клиентите от последните месеци. Проблема е много голям за нас, защото ние, особено в Вилнюс, сме водещи в света в системата за споделени автомобили. Освен в Литва, компанията CTB действа в Латвия, Естония и Полша. Разполага с 2000 автомобила и има регистрирани над 750 000 клиенти. Експертите по киберсигурност предупреждават, че изтеклите данни са достатъчни, за да бъдат откраднати самоличности. Последствията може да са много сериозни. Потърпевшите могат да пострадат още повече, ако данните им бъдат използвани за финансови престъпления. Потърпевшите заваждат общ иск срещу компанията за споделено пътуване. Тя може да бъде осъдена да плати 20 милиона евро. Испанската полиция използва сълзотворен газ срещу протестиращи в Мадрид и Барселона. За втора поредна нощ там се проведоха демонстрации в подкрепа на рапъра Пабло Хасел. Той беше осъден на 9 месеца затвор заради съобщения в социалните мрежи, в които възхвалява насилието и обижда монархията. Певецът отказа да се предаде, барикадира се с симпатизанти в университет, но във вторник беше арестуван. Феновете му продължават да се организират за нови протести. В Карлово започнаха проявите, посветени на 148 години от гибелта на Васил Левски. Ученици от училището, носещо неговото име в родния град на Апостола, заснеха филмова импресия с моменти от живота и делото на националния герой. До сега в навечерието на гибелта на Апостола ученици от училище Васил Левски представяха спектакъл. Заради епидемичната обстановка тази година те решиха да изразят отношението си към великия българин с филмова импресия. Братя, ще чуете нарядата за освобождението на българския народ. За мен Левски е най-великият българин в нашата история и точно заради това правим тази филмова импресия, за да почетем неговия образ и той да остане в нашите сърца, в душите ни. В ролята на Левски се превъплати 12-класника Христо Ботев. Всичко това е много така вълнуващо. Левски да не бъде забравен и винаги да бъде почитан. Това е най-важното, което искаме да кажем за всички българи. Учениците, които взеха участие във филма, бяха избрани с кастинг. В сценария бяха включени части от есета на настоящи и бивши ученици. Филма ме накара да оценя и всички тези неща като града ни, Апостола, може би доста по-душевно. И да, и ми помогна да се оценя като Карловка. Се радвам, че отново идеята дойде именно от нас, учениците, и ние отново успяхме да въплачим неговите най-силни качества. Според директора на училището, филмът е начин да бъде представено голямото поклонение на карловци към Апостола. Апостоле на моята вяра. Апостоле, който ни даваш сили да преобърнем времето. Филмовата импресия ще бъде представена тази вечер пред жителите и гостите на Карлово. В аукционните среди тези дни една от най-обсъжданите теми е картината Минарето на джамията Кутибия. Платното е на бившия британски премьер Уинстън Чърчил. Рисувал го е по време на Втората световна война. Картината е била подарена от Чърчил на американския президент Франклин Рузвелт. Интересът към картината е огромен и заради продавача. Платното се продава от Анджелина Джоли. Очаква се цената на творбата да надхвърли 3 милиона и половина долара. Още актуална и проверена информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятен следобед!